Отложиха за 1 декември делото за влаковата катастрофа край Калояновец. Насроченото за днес заседание, реда на съкратено следствие, бе отложено заради внесени искания за събиране на допълнителни доказателства, което прави недопустимо разглеждане на делото по искания ред. За заседанието на 1 декември ще бъдат призовани всички 50 свидетели и 18-те вещи лица и делото ще се гледа по общия ред. На 7 август окръжна прокуратура Стара Загора внесе в съда обвинителен акт срещу другия машинист Христо Тиляшев на 4 и 4 години. Овинението срещу него е, че на 12 юли миналата година е допуснал нарушение на закона за железопътния транспорт, като е управлявал влаковата композиция със скорост 106 км в час, при разрешена такава до 40 км в час. В резултат на това нарушение настъпила железопътна катастрофа, при която е загинал колегата на Тиляша Вен Котодоров и са причинени телесни повреди на 4 души. Защитник на машиниста, адвокат Хари Харалампиев, който в аванс пред телевизия Загора заяви, че ще се опита да докаже, че Тиляшев е невинен и че причина за катастрофата е техническа грешка. Ако бъде признат за виновен, Тиляшев може да получи от 5 до 15 години лишаване от свобода.